няма работно време, да видим, че на работа отговаря до учителя, то случай как когато си имах 4200 чисто и осигурявахме на 6000 лв. Вика сега дата желание да има второ дете, само желание да се обажда да им работа, така се приложили и да се предехме и да се повече харесва. А човек брат да се лъжи с говори с него, той си лечи, че култура на това се говори. Защото аз сега вече си говоря да цигани в тези въпроси. Трябва да си говори, да ще получи скара. Цигани, знаеш какво? Да, брат, какво работи? Да ли правираш това? Вика днес скара, 2 часа работи. Скара вика днес 3-400 лева. Аз му викам, не да тук пияна си. Колко пъти си оставя